Здравейте, аз съм Шаро Хекс и по мен се намирам в Drake Lounge. Това е сайт за залози на CSGO, но не само на CSGO, а и на League of Legends, Dota 2 и Overwatch мачове. Мачовете на които аз ще се ложа с uh, Virtus Pro срещу Windigo. Така, тук долу може да видите сега uh, реално залога. И аз мятам да заложа 10 долара върху Virtus Pro. Следващият матч, на който ще заложа са Cloud9 срещу Face, като ще заложа върху Cloud9. Това ще бъде малко рисков залог, но все пак ще го направя и се надявам да вържа тук победата. И понеже не успявам да открия друг добър матч, ще заложа върху Астрали срещу G2 на Astralis, понеже в предните сблъсъци те са печелили, не че ги знам толкова като отбор. Върху тях ще лепна 20 долара, колкото да ми свършат парите и да се надяваме на голяма печалба. Освен това в сайта има weekly квестове, с които може да печелите награди като 15 долара. Трябва да заложите а, на безплатните матчове 4 пъти. Аз за жалост не успях да хвана такъв безплатен матч. Но все пак има. Трябва да направите комбо с 2 матча 3 пъти, комбо с 3 матча 3 пъти и комбо. С 4 мача 2 пъти и последното нещо е да депозитнете 15 долара от скинове. Освен това, ако използвате моя промокод ShallowHex, ще получите 1 долар безплатно. Здравейте, един ден по-късно и мачовете са изиграни. Та, както виждате, в момента баланса ми е 0-0 долара, понеже залозите на мен ми върват адски много и както виждате, абсолютно всички мачове съм загубил. Що за чудо е Virtus Pro да загуби от Vindigo и Cloud9 от Face? Да, наистина, и двата отбора са горе-долу равностойни, но често казано аз по принцип си харесвам повече Cloud9, затова заложих и на тях. Тези първите пък изобщо не ги знаех и а, гледах в нета някакви предикшени, но явно а, днес не ми е било на късмет, така че ще се върна друг път с залози в Drain Clounge и се надявам следващия път да спечеля. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и дори че гледахте. бай!